Екология, природа и природни забележителности на община Ковачевци. Община Ковачевци е едно смайващо, екологично чисто кътче от българската природа, което попада в умерено континенталната климатична област. Релефът е разнообразен с сиви, кафяви горски и смолникови почви. Южните склонове са полегати, а северните по-стръмни и обрасли с растителност. В община Ковачевци средната надморска височина е 550 метра. Климатът е умерено континентален с изразени температурни инверсии в долините. Средната температура на най-студения месец януари в Ковачевци е 0,9 градуса по Целсий, а средната температура на най-топлия месец юли е 19,6 градуса по Целсий. Кристално чистия въздух се дължи на липсата на тежка промишленост и ветровата дейност от изток и северозапад. Тук всяка капчица вода, всеки слънчев лъч и всяко растение създават заедно великата тайна живот. Стриктните европейски норми за качество на живот и хранене на животните могат да се видят и в екофермите високо в планината. Природните забележителности на община Ковачевци са наредени като наниз златни пендари. Тук са язовир Пчелина, Вучанския камък, божествената местност Светена вода. В това райско кътче цари истинско благоденствие от рибни пасажи, цветни семейства и дъхави борови и широколистни гори. Община Ковачевци – една природна благодат.